Здравейте, приятели! Стигнах до Битие 4 глава. Отче, благодаря ти за достъпа и привилегията, за благодатта да мога да чета Словото ти. Моля те, Господи, отваря очите и ушите ни, за да може да го възприемаме ясно и дълбоко в сърцето ни, където то да ражда живи води, потоци от живи води, както си ни обещал. В името на Исус помолих. Амин. Битие 4 глава. И Адам позна жена си Ева, и тя забременя, и роди Каин. Името означава придобит или направен. И каза: с помощта на Господа придобих мъж. Имената в еврейски език не са случайни. Там всяко име означавало свързано с намеренията, желанията и благословенията за този човек, или свързано с някаква епоха или с събитие, и няма случайни имена. Роди още и брат му Авел. Името означава лъх или нищожност. Авел стана овчар, а Каин стана земеделец. И след време Каин принесе жертва на Господа от земните плодове. И Авел също принесе от първородните на стадото си и от лъстината му. И Господ погледна благосклонно на Авел и на жертвата му, а на Каин и на жертвата му не погледна благосклонно. И Каин се разсърди твърде много, и лицето му се помрачи. И Господ каза на Каин: защо си се разсърдил и защо е помрачено лицето ти? Ако правиш добро, не е ли прието? Но ако не правиш добро, грехът лежи на вратата и към теб ще бъде неговото желание, но ти владей над него. А Каин каза това на брат си Авел, и когато бяха на полето, Каин нападна брат си Авел и го уби. И Господ каза на Каин: къде е брат ти Авел? А той каза: не зная, пазач ли съм аз на брат си? И Бог каза: какво си направил? Гласът на кръвта на брат ти вика към мен от земята. И сега проклет да си от земята, която отвори устата си да приеме кръвта на брат ти от твоята ръка. Когато работиш земята, тя няма вече да ти дава силата си. Бежанец и скитник ще бъдеш на земята. А Каин каза на Господа: наказанието ми е твърде тежко, за да мога да го понеса. Ето, гониш ме днес от лицето на земята и ще се скрия от лицето ти, и ще бъда бежанец и скитник на земята, и всеки, който ме намери, ще ме убие. А Господ му каза: затова, който убие Каин, на него ще се отмъсти седмократно. И Господ сложи белег на Каин, за да не го убие никой, който го намери. Тогава Каин излезе от присъствието на Господа и се засели в земята Нод. Името означава без родина или изгнанничество, на изток от Едем. И Каин позна жена си, и тя забременя и роди Енох. И Каин съгради град и наименува града Енох по името на сина си. А на Енох се роди Ират, и Ират роди Мехуяил, и Мехуяил роди Метусаил, и Метусаил роди Ламех. А Ламех си взе две жени. Името на едната беше Ада, а името на другата Села. Ада роди Явал. Той стана родоначалник на скотовъдци, които живеят в шатри. А името на брат му беше Ювал. Той стана родоначалник на всички, които свирят с арфа и флейта. И Села също роди Тувал Каин, ковач на всякакво изделие от мед и желязо. А сестрата на Тувал Каин беше Наама. И Ламех каза на жените си: Ада и Села, чуйте гласа ми, жени Ламехови, слушайте думите ми, понеже мъж убих за раната си и юноша за нараняването си. Ако за Каин се отмъсти седмократно, за Ламех ще се отмъсти 77-кратно. И Адам пак позна жена си, и тя роди син, когото наименува Сит, заместител или подарен, защото тя казваше: Бог ми определи друго семе вместо Авел, понеже Каин го уби. Също и на Сит се роди син, когото наименува Енос, означава човек, често в смисъла на слаб и смъртен човек. Тогава хората започнаха да призовават името на Йехова.